Първата пиеса, която ще чуете, е цяло в тона на един късен неоромантичен дух, което определено лечи влиянието на когато, до която той ходи на консултации от своя сафон Крайслер, когато е някаква ученичка на Ферексмис. И много интересна личност, тя притежава един богат дом по крайните на Дрезден, който е съседски дом с вилата на Рахманинов. Така че много често в соретата, които тя нареща, Нено свири, се запознава и контактува с такива ученици като Рахманинов. И това е лечи в тази пиеса. Thank you.
твои творчески периоди, дори че сте през те години, той много често популяризира, представя всички свои турнета, той е винаги първа проба, която той представя в тази. Но нека си тя останала в всяката примерно другата соната, да си го кафияно. Познати са другите му къпни звуки, като тема с вариации. И вече сега е все по-популярна киносветата, а тя остава малко по-всъвни. Ще чуете защо тя е с изключително голямо натрупване на образи и технически ефекти. И явно била почти за негова потреба. И той почти не прави никакви усилия за нея популяризиране като издаване. Тя се остава за просто в негов репертуар, като и автобиографична. Thank you.
Следващата пиеса Кино Суита, определено мога да кажа, че е в челна традиция на европейската музикална експресионизъм. Тя е по същото време създадена и на равен ранг, като концепция с суитата на Шонберг, с суитата на Барток на открито, с суитата на Енеско, с Хинди Мит суитата. Това е след средата на 20-те години и ще да бъда обвиняван, че примерно пренебрегвам български елементи и българските основи, които лечат в тази творба, но от 1 януаря вече не е проблем да кажем, че това е действително е творба на европейския музикален експресионизъм. Thank you.
написа на България, след написване на тази киносуита, той като че ли се колебае къде тръгне. Между другото той изпълнява само веднъж 22-та година в София и повече никога не я представя тази творба, тъй като тя е била такъв дисонанс на целия музикален живот тогава в България. И просто остава извън даже описване в неговите творчески хронографии. Но една творба отприщва неговата енергия, това е периода, когато той е архитект по възстановяване на Борисовград, сега Първомай, тогава Черпанска околия. И големия контакт тогава с Черпани и с впечатлението, което той изпитва от поезда на Яворов, едно стихотворение на Яворов, може би едно от най-добрите стихотворения на Яворов, Угасна слънце, го вдъхновява, напише и тази песен, 28 година. И тя се е един мост между Дрезденския период и по-късно Зрелите фронти, които започват 300 година, когато той все повече се отдава на музикална професионална дейност. Естествено, аз ще изведа в някакъв мой транскрипиращ вариант. По настояние на Лазар Николов, аз направих за 4 ръце, но сега върху този вариант за 4 ръце, аз ще се опитам да ви свира след пак тази прекрасна музика. Угасна слънце.